пак му е мърдне. Чакай. Се сетих. Значи... Глична. И Бостон трябва да има всяка. О! Ох. Ох. Така ли? Ох, банана, чеф ми ставаше тавана. Щом го фана. За къде ще го фани? За уя. Уя. Оп. Ники ще ми тази стъкло. Да, там се види вече пясък. Няма дет! Това беше лесно. Тук има още една част. Айде, че ще има месечко. Ей, га. Да човек мама кеф това как го прави, това кера е сновното. Келиос, какво става? Кирязус. Келиос, не Лазус. Изкаравен. Много як. И баси му пича. Пичката. Бича. Пичката, госпожата пичката. За какво се закъснява Хелиос? Аз нямам никаква програма, даже не бях казал кой ще стримам. Така. Три части. Трябва да ми още една част. Как съм бил, човек, добре се. Това въпрос. Представям си как ще минат 10 години и някакъв такъв ще пусна стрима и че вика пак ще е в стрима и ще вика Борка, как си? Е не същия въпрос, човек. Така, 3, още една част. Тук всъщност... Ой, банана! Ох, банана, банана. Ой. Кой за код си мисли? Трябваше да се прави с това. Някой има ли Глоустон? Не. Мълче. Никой няма. Едно надолу, две нагоре и едно надолу пак. И ще каже Бори, сори че закъснях. Sorry, boys. Sorry boys, it's over. Put the cookie down! Кокаином. Някой чул ли е за това? Кокаином, песничката. Кокаина? Да. Но? Пиши в YouTube Арнолд Шварценегер кокаином, моля се. Пиши го. Тук мисля, че ми трябва още една част от пазълчето. Значи, не знам къде се намира. Тя пазали много ги мразя. Така, трички. Да кажем, че тук има още едно. Интересно, тук колко има? 1, 2, 3, 4. Тази страна няма нищо. Знам, че съм бил чакията. Какво да прави ти, бе, Павле? Ела тук, това е кухнята. Поставяме кинефа. Ти Това е стаята.
Най-важното е да има кенеф. И баня съм я там. Банята е заеби, трябва да има кенеф. Гиф. Трябва да има къде да се сре. Гиф. Защото ако няма къде да се сре, става много лошо. Ще се мъе. Трябва да срещна публично навънка. От някое дърво. Това че и да се изсериш там. Да, някакъв храст на улицата. Така. Отида да му щипа малко така да си ги взема. Айде бе човек, глична. Това. Не харесвам. Не трябва да е тук. Окей. Някой знае ли какви са тия релси тук? Абе. Дай му влак, че Ако оставя вратата от това, на кой ще стане? Ще ли някой зомби ще е бе? кога си на нея. Изи. Аре, човек, искам да взема такова, ама никой няма. Ми аз търся. Аз тук на кой той пища? Той. Борчо. Кога е? Болчо. Борчево. Вау. Има стълби, тук е глупости, но няма такова. Това намутена стаята, аз съм махнал. Не искам проблеми. Много ги мразя тия игри с пъзели. Пак се заклещих да бе. Не знам как трябва да ги наглася. Колко 100 пащи. 100. 100, да я знам 100. Чай, тук нещо става. Момент. Готово. Добре. Айде, чекайте ми. То път учих дупката, хора! То път учих правилната дупка! Дупката! Дупката! Опа, коста тук, колко чупих това? Не! Кой запълни дупка? Кой ще това е? Ще ставам инженер. Get wrecked, врата. Get wrecked. Дайте му лопатата. League of wrecked. Няма никъде такова, знаеш ли няма такова? Wrecked in your nose. Ако можеш дай там малко. Кой ти дам бе? Кой искаш да ти дам бе? Кой искаш? Стъкло, бъде някакво зомби. Стъкло, къде го искаш това стъкло? Къде? Кажем къде. Газа. Нали? И в носа. Или в пъпа. Какво ще кажеш за пъпа? In the papa. In the papa. Отивам на мото Или на ако искаш хлото, кажеш сам. Ще действам. Вау. Това слезна. JK. На пътешествие! И влезнахме някъде. Аре, Ник, дай стъкло, бе. Абе, чакай, аз събирам си такова. Олигофрени. Слушайте го Така, сигурен, ще пише казах ви олигофрени. Вие Откъде? сте олигофрени. Ме тук до принтера, на принтера тук е стои цялото има. Олигофрени. Какво е? Нищо. Това е поздрава на сигурен за вас. Пепеля. Да. Това е моят поздрав за него. Трябва да завеждам палка печки с 2 стака такова пясък и си имам 2 стака стъкла. Искаш малко? Ня, трябва да си плащаш. Ау, jumping mode. Easy level. Easy. Easy. Хомен. Ау. Кобище. Нямам време да ги чета тия глупости. Не занимай с глупости! Фак! Не! Паднах! Стана къде изхода? Какво стана? Фапна. Не паднах! Добре, няма значение. След това да ще паднеш и ние.
Ще стане. Нищо ми скочи, не така. Да. Оставам така да се пика. Забравих, че това не е Creative с Jumping Mod. Там вече не съм друго ниво. Скачането с спринт. Сега къде трябва... Това са някой тук го ебат. Чувам някакви странни звуци. Къде се е? Къщата ли се? Да, бе. Тиша е. Къщата ли се? Дай 2 стъкла. 200 кола. О, ти се Смисъл. правят, ес. Не, бе, няма ги пъже. Абе, дай му ги бе! Дай ми ги. Люци, аз Дай съм му го добър. бе! Аз ще два колко са. Пъхни му го бе, да се знае. Искаш, ето виж и ще ти ти дам, виж. Колко? 16. Езе, то мост Айде. много добре спомня как се правиш. Ето като заедно са. Тя няма Не ги ли пъти. присъмят с Тия игра. ще- да. Много добре знам как За се какво ти става? минава. Каквото са да новата къща ти това. Къде ти е къщата? Малко по-нататък. Много далеч. И тази къща няма да я ползва. Те ще ползвам, ама тази долата ще бъде така да продай, мога да продавам. Купи ми. Че къде Си си? оправим камерата. Те пак те няма. Чай да взема табелката, ще да взема. Ще направя. Ето е табелка. Ако ми кажеш как се слага тази, Десен бутон. как да... Аааа! Не! Как ме плясна това. Ще ме карате си използвам хелинг повече на мръсници. Като ти плясна една. Ще ти плясна една. Милионе оче, ти си паралия. Кобе. Пак. Газ. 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 А може да преместа тази табелка? Мръсник! Аз написах само репорт за че. Ти си тук само за репорта, нали? Ай, репорта тебе. Хора, срах. Аз репорт. Направих си снимката, искате ли да ви пратя на лайното? Не. Как може така бе, човек? Вики, сега ще доведя водата до твоите къща. Да. Гледай сега, къде беше пътя? Аз съм онзи, ето те да цикаме о. Да, знам, помня. Само дет днеска няма да цикам о. Ще искам малко амнезия. Искам да... Да се опитам да свърша тая игра вече. Че я почвам Outlast. Outlast ли ще е и ще е амнезия? Какво ще кажете? Аз пък Outlast или Alien Isolation? Outlast. Добре. Аз съм играл Outlast, обаче не съм я завършил. А за Alien Isolation може би... И аз съм я почнал, обаче ние не дойде да завършат, тъй че... Ти никога не завършваш, бе. Защото накрая рейдж куитвам, не ми хареса, почва да ми отрепят през една минута и ми писва. Докато при амнезия не умирам много. Събраха нека 21. Нали, и аз така си мисля, най-вероятно ще е Outlast. Защото всички я знаят, пък Alien Isolation не знам колко сте играли. А това е много малко къща. Ви 8 Пък на 8. и Alien Isolation най-вероятно ще ми лагва. Той Outlast сигурно ще ми лагва. Що бе? Лагва! И А аз това ли е не на знам, принтера ти това? си, бе. Това е на гостъргача на принтера, бах малко. Окей, сега. Мисля, че сетих какво трябва да правя тук. Let's do this, boys!